Здравейте, приятели! Аз съм Рен Такова и днес клип ще бъде DIY кутия за съхранение на неща. Това е пример, който ви показвам, но сега ще правим нещо. Така. Трябва да си изберете картинка, която после ще изрежем. Както ще ни трябват и биостикери или обикновени, можете да използвате. Така, аз избрах ето тази картина. Ще ви кажа, ето и тази картина от едно модно списание. Това не космополите найдете. Така, сега взимате ножица и го изрязвате. Дали докато свърши клипа, там ще ми отговори в Viber. Какво? Ето до тук ще го изрежем докъдето стига. Ще изрежем до тук, докъдето стига кутията. Жалко само, че не мога да покажа обувките, защото са готини. Така, ето е готовата изрезка. Така, и сега изберете място да я залепите. Аз избирам ето тук. Сега взимате лепилото и я намазвате по гърба. Сега ако някъде има ъгли, които са отлепени, трябва да подигнете и да намажете. Така. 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 Залепихме я. Би трябвало да ви задоволствате да го подмете, така ще го видите още по-добре. Ето. Сега ви трябва маркер и тук може да направите буквата или името си. Аз ще напиша Ли. Ето. Написах го. Така, ето. Да сте го видите. Аз съм с 4 ръце. Така, сега трябва да измислите друга изрезка, този път от друго списание. Ако искате да е около списание.
харесали две от едно и също, може да го изрежете отново за разнообразие. Аз избрах ето тази картинка. Сега е време да я изрежа. Ето го. Сега трябва да го залепим. Стави го така. Сложете обилно слепило. Наложете, наслоете обилно слепило. Ще да го сложа наобратно. Така. И сега трябва да сложим един от стикерите. Ето тук трябва да ще избера ето този стикер. Ще го сложа ето тук. Братчето ми влезе в стаята. Този стикер свети в тъмното. Гледайте, че може точно виждате. Добре, знам, че така, ето го стикера, той свети в тъмното. Този фон е много хубав на диаманти. Сега пак взимате маркера и можете да се подпишете. И това беше за сега от мен и да